Така, да, започваме с господин Мицев. Здравейте! Здравейте! Аз ви представям в ролята ви на бивш депутат от СДС, защото господин Мицев, така да се каже, ще си говорим за прехода и, и, и в крайна сметка не се ли върнахме в началото. Е, сега ще ви покажа едни кадри в подкрепа на не на какво да е, на войната на Путин в Украина. Имаме и разделение, поне според социолозите, но малко е спорно, защото да видим колеги, в крайна сметка пред Моча се събраха няколко стотин човека с букви Z, докато същата вечер на 9 май имаше многохиляден митинг в подкрепа не просто на Украина, да. а срещу това, което прави Путин като режим и като военни действия и в подкрепа на Европа. Но ето това се случваше на 9 май с участието на властта. Защото там имаше и представители на БСП, някой да е председател на парламентарната им група. Та а не се е ли връщаме в един вече проектиран филм в самото му начало? Така? Сигурно е така, но в политиката всяко повторение, крайна сметка, води до гротеск. И аз определям тези прояви на подкрепа спрямо една мракобесническа кауза за гротескни. Видя се, че там се събраха не повече от 5-600 души и толкова сигурно нямаше, но бяха много грамогласни, бяха а, популяризирани къде умело, къде неумело с пристрастие или без пристрастие от Български средства за масово осведомяване, главно телевизионни, а и също по доста радиа. И хората едва ли не си помислиха, че е имало някаква грандиозна подкрепа. В същото време, шествието, което беше контраверсна на това, поразително наподобяваше по своята многолюдност на. Митинга от 7 юни 1991 година, мисля, беше. Много сравнения. Видях такива. Моля. Много сравнения видях такива. Да, да, и имаше много. И, и действително беше такъв митинга. И шествието. Що се отнася до това. А, само да покажа. Да. Говорете, аз ще покажа една снимка, защото не се подготвих по стъкъв. Да, що се отнася до това, дали има повторение. Ами винаги има повторение в събитията, както и вицовете са 2000 още от времето на Римската империя, ама се разказват по различен начин и затова са уж нови. Така и събитията в България. Но, госин Николов, нека вашите слушатели и зрители да знаете и тук да обърнем внимание на следното. Само да видим. Ето го по митинга в подкрепа на... Да, кажете. Ето, това е митинга в подкрепа на Митрофаненко. Нали така беше? Не, не. Това е митинга за Украина. Ето го. Огромен е. Ето. Но, така. И така, Какво... Сега... Главно ще коментираме ставащото в днешно време, т.е. тази срамежливо наречена или нахално наречена от официална Русия спецоперация, което си е завоевателна война, между другото. Uh -huh. В интерес на истината, нека да знаем, а и моля ви се да запомните, че от 1487 година до 1878, това са 392 години, Русия увеличава 440 пъти територията си. Това е уникално явление в световната история. От 50 000 квадратни километра през 1487 до близо 22 милиона в края на 80-те години на 19 век. Нещо повече сигурно ще представлява интерес, че руската експанзия е била непрекъсната, защото увеличението на територията за тия 392 години е 5613 квадратни километра на година или 15,4 квадратни километра на ден. На угу. ден. Владимир Владимирович Путин прекрасно продължава традицията на руските ръководители. Било то Велики князе, било то царе, било то генерални секретари и така нататък и така нататък. Дай, Русия бъде. е извор на война и е източник на война, и аз винаги е, цитирам двама изключително заслужили в това отношение хора. Това са социалистите Димитър Благоев и Георги Кирков, които предвиждат необходимостта. Първата световна война или световната война, както те я нарича, защото за тях после ще стане Първа световна война, а и Кирков умира 16-та година, за тях най-добрият резултат е създаването на една огромна украинска държава, която да служи като тампон между цивилизована Европа и руското варварство. Много е интересно защо във България се забравят прозренията на Георги Кирков и на Димитър Благоев или почти никой не се сеща за една прекрасна книга на също а, известен български комунистически деец, с когото сега се гордеят а, днешните русофили, това е Васил Коларов. През 1937 година той пише една убийствена книга, най-големия русофоб, както ги наричат тук в България, не би могъл да напише по-силен текст. Авантюрите на руския царизъм в България, се казва книга. Защо не се и, о, изучава? Само 60%, е 60 от българите не вярват какво се е случило в близкото мино. 35% въобще не знаят, че Русия ни е обявявала някога война, а тя ни обявява два пъти война. Ние на нея и първата стона, и втората, не обявяваме война. За да може в военния химн след това да се пише и да се пее, защо сте ни дошли на гости, вие мръсни, бледи чужденци, за да оставите ви и своите кости и така нататък. Защо е това? И сега има русофили. Много големи, но аз винаги съм питал. Абе, като сте такива големи русофили, защо не подкрепихте партията на Малинов, която е русофили за България? Човека го награди Путин. Верно било шпионин, ама не го доказаха. Обвиниха го само. Но, защо не гласувахте за него? А той има по-малко от нашата партия Общество за нова България, два пъти. Така, да. Нали са много, много големи русофилите и много на брой. Аз мисля, че тук се отнася повече, а, има една част, които го правят и са русофили поради незнание, втора част поради глупост и трета част по меркантилни парични подбуди. Вие виждате, по истерията около гъста и петрола Квостана. стана. Ужасна. И веднага лъснаха кои са руските съчми. Е, Включително на войната... журналистите Дачков, Карбовски. Той не е Карбовски, то му е друго име. Туде, той изглежда се срамува от него. Добре, а какво да кажем за политиците? Особено за управляващите, които като ястреби се представиха спирайки. Не, те не го спряха, те просто отказаха да изпълняват заповедите на Путин и да плащат с а, рубли. И поне, новата схема, поне така представиха, ние сме много смени мъже и така нататък, обаче после се оказа, че всъщност пак купуваме руска газ с посредник, за който някои писаха, че има общо с Путин е информация каква е по въпроса? Ами, е, също вие знаете, правителство... че аз в нашата махала си пия кафе по булевард Витушка и там хората разправят, че а, в Мед, фирмата Мет, mm -hmm. тя е Мед Комерс и Мед Инженеринг, фактически съдружници са там Ангела Доротея Меркел, чрез управителя на Рургаз, бившия управител на Рургаз, Виктор Орбан, Владимир Путин и. Някои представители на фамилията на покойния другар Тодор Христов Живков. Не случайно Людмил Йоцов, от финансов директор на Българ Газ по времето на Станишев и на Орешарски, след това е отишъл на работа в Мети инженеринг Кой го е завел е друг въпрос? Аз мисля, че Огромна част обаче от политиците или от прохождащите политици от продължаваме промяната а, не могат да бъдат а, винени в каквото и да е, но нека да си зададат въпроса а, примерно кой ги накара или кой препоръча Йоцов за този пост. Едно. И второ, кой им препоръча Диана Дамянова за пиар на партията, при положение, че тя си беше и пиар на Лукойл, а да не говорим, че тя е внучка на Фелфевела Георгиба Дамянов, който е един от дезертьорите в армията на Третото царство и който се явява като някакъв голем стратег когато е предвождал тълпите дезертьори около Владая, така нареченото Владайско възстание. Нейният дядо е Георги Дамянов. Ама не е комуниста Георги Дамянов, а само име. Ама... Съвпадение на имената. Та много е интересно, кой име е предложил тая жена за пиар. Ама вие смятате, че всичко е от наивност. Добре, ами, е още един... много се моля Богу да е от наивност. Да и е включително за <същ> този е номер за оръжието за Украина. Още ще да го дават. Вижте Биха какво. Се О, тука, накрая а... накрая клекнаха на БСП, които твърдят, че позицията им е миротворческа, ама го видяхме човек. Значи... Сфилински на митинга на Митрофанова така. с буквите Z там, нали? Така, точно. Иначе голямо миротворчество, само че тази Z не е за миротворчество, Второ, а за нападение. А, много, а, много лицемерна и някакси гадна, миришеща, мерзавска е позицията, а, когато а, чуеш а, да ти казва някой, даде, ама ние хубаво направихме, че не даваме оръжие, защото искаме войната да не продължава дълго. Абе, Ами ако Уинстън Чърчил и Франклин Рузвелт разсъждаваха така? Даже има протести, между другото. В ако разсъждаваха Штат... така, просто Ротефан е фане, Мидер Хакен Кройц и сега щеше да се вее над Кремъл. Да, ама той има протести, трябва да ги извадят тия снимки в Съединените щати тогава. Те не са многобройни, но ги има на активисти, които казват, ама ние ще още нападаме Хитлер, като той нас не ни е нападнал. Да, Същите да, приказки, да, да. които сега ги четем. Същите и после се оказва, че те са от а, Американската комунистическа партия. Да, де, те, да, де, да, обаче те са ги... Гизн... Mm. Но ли, също... а, много са ми интересни такива хора. Нали искате мир? Нали искате мир? И плюс това... Uh, тук uh, особено uh, също така вина имат Съединените щати и Великобритания, защото през 1994 година в Будапешта, заедно с Русия, те uh, накараха Украина да си предаде ядрения арсенал на Русия mm -hmm. срещу вечни гаранции за, тях, за нейната териториална цялост. Русия се явява гарант за териториалната цялост на Украина. Така е, да. А сега този гарант воюва срещу Украина. Ами другия гарант Съединените щати, които в началото на войната съдържаха техния президент меко казано странно съдържаше. Точно човек и и обяснява, че и той... а, ми ние той няма да се намесваме. И да, да ние... доктрината му на Едва повтаря. ли не е покани Путин в Украина? Точно. Сега вече с последствие са усетите, започна да ги снабдява нали, с военна помощ и се обърна и хода на войната. Иначе той даваше... Отначално Сега... войната даваше и изглед, че американците подарява Тук не И го си Никол. Аз мисля, че Русия няма да може да спечели, так напротив. Но за България Българина е прагматик. Може да е песимист, може да е по някой път завистлив. Мързелиев, знаем си ги всички нашите си кривици. Е, как прагмати... Но е и прагматичен. 15... Добре, аз ще влеза в спор с вас. 15%, толкова ги дават на да. социологията. Казват, че не искат да са в Евросъюза, и НАТО, искат да са в орбитата на Русия. Какво каквото и да значи това, защото тя Русия така. не предлага нищо в момента и не може, не знам какво предлага, ако вие пък знаете. Не. Аз не знам какво им предлага, но айде ти е 15 на 100. Да, сигурно има такива, както Ленин ги наричат полезни идиоти. Това е на Ленин приказка. Поле, полезни идиоти. Въпросът тук е друг. Ще дойде мир. Ще се изсипят стотици милиарди, трилиони за възстановяването на Украина. България и български фирми няма да участват първото упражнение за ватмани около паметника на Георги Марков на площад журналист. Как се върти ръчката на трамвая? Да не показвам, че може някой да каже, че е цинично. Това ще бъде за българския бизнес и виновници ще бъдат президента Румен Раде, Корнелия Нинова, Сливенски, Симов, всички тези депутати и включително ще носят косвена вина, разбира се, и тези, които се огънаха малодушно. А що се отнася до гъста и до, и до петрола? Нека да зададем въпроса и на господин Борисов, който сега се явява като демиург на честността и справедливостта. Но да го питаме, що той е интерконектор ли, какво там се нарича, що не беше направен бе Борисов? Това не беше направен по твоето управление? Е, те че чуждите фирми са забавили. Ама няма такова нещо. А що толкова бързо стана а, байпаса кръвоснабдяване на Вучич? Ако Бойко Борисов беше забавил построяването на тая траба за Вучич, сега най-големите привърженици на Путин Вучич и Орбан щяха да бъдат на ногти изправи. А те си получават гъщица от там. Ето, реално погледнато... А България не получава. Реално погледнато не може да ги изправим на ногти веднага, ако спрем кранчето. Е, да, да, ама примерно вие не сте министр-председател. Ама е, ти има си министр-председател, ако реши да... Значи, той явно няма а, капацитет Шо, за не... такива тежки действия. А можеше, след като нас ни спират Uh, едностранно договор, въпреки всички, въпреки всички договорености ни спират uh, газа, може той, кажа, ми, и той да каже тога тогава и ние ще го спреме за вашите приятели, но са... сега да не изискваме uh, върховни усилия. Не знам колко смех. време остава, но само ще кажа, че съжалявам, че толкова много наши сънародници не си задават следния въпрос. Има ли в техните населени места тур-оператор и туристическа агенция, която да предлага All Inclusive една седмица почивка в Сочи? Няма. Защо, господин Николо, от българските граждани, които е, са посещавали чужбина, 900 и колко хиляди посещават на Запад? или на изток в разни дестинации и само 4000 са посетили Русия. А си пишете, че сте големи русофили. Ей, лъжци сте! Ходете Има... там и като обичате толкова Русия си превърнете парите в рубли. Еми ще си взимате и по-ефтина газда вкъщи. Ма те... <сък> Има хора, които живеят в Западна Европа и с... българи и са големи русофили. Еми, по-моему, там а... тямошните служби трябва да разберат, особено спро... ако са станали граждани. Те нали имат клетли, млетви, а... Що а, ги престъпват? за български граждани, които симпатизират. Така, така, Ма, тази партия Възраждане, а, че тя получи вод от Европейския съюз. Те издигат лозунги да се излизаме от НАТО, от Евросъюза, да обичаме Русия. Виждаме го сега какво Те стигат до крайности. В тая любов Еми, към за Путин. Еми, това някои съжаляват за господин Марешки, че, че не е бил в <сък> Добре. Благодаря ви, господин Мицев, за това. Но само накратко до отговора на въпроса ми. Не се е ли върнахме в началото на прехода? Не. пак същия спор. Не сме Къде се не върнали се в началото пър. на прехода. Този спор ще го има още от времето, когато в град Дубница, старото име на Дубница, Дубница, русофили по време на изборите а, накъсват на парчета, не ми нарязали два учителя и ги хвърлили в река Джерман 1886 година. От тогава ще има тия спор. Добре, благодаря ви за това no. участие. No. Уважаеми зрители, вижте новите на телевизия скат след тях продължаваме.